んだって。Ты разгубил. В момента търсим перспективни места на реката, защото тя е така една идея малко по-висока, отколкото трябва да бъде, като това предполагам се дължи на снеготопението в по-високите части на планината. В момента следвахме в по-долното течение, за да може да пробваме с твърди примамки предимно в така по-дебели и бавни вирове. Надявам се да открием къде се крият пастървите, защото до момента имахме само един нудър, за съжаление, и явно подходът ни не беше правилен, затова сменихме участъка, в който ловиме, и надявам се това, което ще се случи, вие да го видите и, разбира се, то да бъде успешно и интересно за вас. Оставете още в началото по един лайк. Нека това видео събере 100 харесвания. Ако ги събереме, възможно най-скоро ще качиме следващото видео в преследване на големите пастърви.
Ето я, бе. Да. Балканчица около 20-25 см, обратно връща. И успешната примамка, която е Смит АРС. Тук я ловихме на задържане в течението. Традиционна схема, мятаме посока от срещния бряг и вече като стигнем по-долната част на вира, просто задържах въртележката и рибата явно проследяваше примамката и реши да ме атакува. Прекрасна малка рибка, нека продължим нашия излет. Приятели, много усилия вложихме в днешното клипче. Аз преди години много идвах на тази река, но скоро не бях идвал. И местата са се видоизменили, рибите са се понаплашили и просто днеска беше един по-така опознавателен ден. Като разбира се и моите такъми бяха нещо уникално и различно от това, което може да гледате в канала, а и като цяло в българския риболовен YouTube. Въдицата ми е прекрасната Лаглес Бурон на Смит. Едно уникално бижу, в горния ъгъл ще ви излезе препратка към видеото, в което правим ревю на самата въдица. В момента и правя първите тестове и, както видяхте, въдицата е изключително прецизна. Мога да ви гарантирам, че тя е прекалено лека, дори изключително лека за тези нейни параметри. Аз наистина с такъв инструмент не бях работил, това е нещо уникално. Изключително чувствителна пръчка, изключително точна при замятане, далечен кастинг, въпреки късата и дължина. И наистина нямам думи, просто всеки един коментар ще бъде излишен. Затова се вгледайте в клиповете от GoPro камерата, също така и от апарата, за да може да видите наистина по какво се отличава тази пръчка. И ако ви са ви интересни детайлите по нея, влезте горе в препратката, за да разгледате. Също така, доста нови примамки, вие вече видяхте. Нов воблер от Sakura Attrack, който е с единични куки. Уникален воблер, твичингова игра за бързи течения. Наистина това е един невероятен воблер. Както и Spy Mino. Това е направо. Аз не съм виждал така примамка. Аз като я видях още първия ден, дори качих снимка в моята Facebook страница. Самата примамка е уникална за пастъров рибов. Просто тя е единствено по рода си наистина. Последното нещо е и кепа. Това е на гърболино кепче. Ето какво представлява той. Зелена дръжка. Перфектна изработка. Тук имаме умекотена ево дръжка. Просто компонентите на кепа са изключително приятни. Изключително бюджетно, алуминиево, леко. Има магнит, който е изключително здрав, с гумена мрежа кеп, тя е плитка. Предполагам, ще става както за ария рибов, така и за пастъровите реки.
Приятели, не винаги риболова е само фащане на риби. То е свързан с много релакс и, разбира се, трупане на опит. Днес пулката беше, че реката се е променила от последния път, в който сме посетили, и затова, за съжаление, хванахме само една риба, откачих около 3-4 още на въртележки, но за съжаление риболова не беше много сполучлив. Ако събереме 100 харесвани обаче на това видео, ще повториме още веднъж на същата река с този такъм.